Здравейте, YouTube, аз съм Георги Гацов. В днешното видео ще говорим за случаите, които най-често се случват по Великден. И избрах тази тема, понеже днес преди малко ми случи много шантаво нещо. Отивам с малкия ми брат и някакъв негов приятел в парка. В парка, там играем на предизвикателство. Предизвикателството ме направи нещо, брат ми го прави, приятеля му го прави. Идва моя, тъкно тръгвам да го правя и някаква ненормална леличка почва ми се кара. И точно тогава се сетих, щялик на миналата година кучето ми. Аз все пак. И толкова малко бяло кученце, нормално ли е да се рита без причина? И тя почна да се заяжда, да ни обижда след това. Ние почнахме да се заяждаме. После майката на приятеля на брат ми дойде, после моята майка дойде, почнахме да се заяждаме, после приятеля на брат ми почна да ги обижда, нормално, смешно. Други случаи, които са ми се случвали, например, като ходя на гости на някои година за Великден, за каквито и да било празници, най-често дядо да ми казва молитва, при която аз почвам да се смея, не знам защо, почвам да се смея, нали? И дядо ми ме гони от масата, след което и по време си тръгваме си и всички ми казват, че аз съм провалил празника. Това ми се случва доста често. За съжаление, това са случките, които са ми се случвали. Ще ми е интересно да знам какви неща са ви се случвали на вас. Пишете долу в коментарите какви неща са ви се случвали по Великден и другите празници. Харесвайте клиповете, абонирайте се и адиос!